Още малко! Напъвай! Още малко! Още малко! Още малко! Напъвай! Момиче! Момиче! Моля те, майко, позволи ми да я видя. Жено, не дей! Какво правиш? Дай ми поне веднъж да я поддържа. Само веднъж. Поне веднъж. Позор! Позор за нашето семейство! Татко, моля те! Не! Татко, моля те, не! Не! Не дей, Катерина, така е по-добре за нея, Катерина! Така е по-добре за нея! Моля те, не, мама! Остави я, Катерина! Мама, моля те!